то е Бонко, се казва Варна. Да, Бонко не го знам. Да, но ще Къде точно. са властните живи имоти? На центъра на града на кметството. Там само бандити бе. И... Ама, какво да го правиш? Той продава една, ама сега тази втората не му. Значи тук, ако остане работа, тая къща тук е моята отпред. Тя е също лобна хижа. Само че е стара, тя е стара, тя не става. И мога да им обслужвам, всяко нас сега почвам да идвам, всичко се чисти. Целият двор е пълна дръвчета, ти го виждаш. Всеко благодаря на всичко. Е това нещо, моите смешни момиче, дал съм 116 хиляди. Сигурно е. А виж как съм го правил, нали? Не, хубаво е. И горе гради, значи където се виж няма нищо старо. Аз се правя себе си. Обаче, две деца имам, се намерих тиханата. И двамата са варна. И сега аз купя една къща там, и апартамент се варна, апартамент, който искам да продам него, той се на сорте, моя тача на 5 деца ще е апартамент. Какво да правя? Къде купи къща? Във Варна, в Цветния. А, в Цветния. Да, то там има къщи. Да, в Лески имам там два апартамента, един искам да продавам. Няма да го правя.